Тип Юнг, хванат в капана на света на романтичния фентази роман, от 10 години живее в кралство Чондо. Той служи като военен офицер, помагащ на духовни водачи, наречени Беек Шонтеонг, и сестра и Салон оцеляха след клането на техния клан, след като бяха фалшиво обвинени в предателство. Беше им опросто на екзекуцията, но принудени вместо това да служат в двореца. Солон като придружителка, а Тип Юнг, стажант воин, въпреки че миналото им е изпълнено с трагедия, Солон остана спокойна и поддържа винаги подкрепата на брат си. Междувременно Тип Юнг не се интересува от романтиката и Соло относно потенциалната и кратко връзка с Джон Грей, лидерът на войните от групата с червени лъкове. Когато Тип Юнг се справя с диво прасе в двореца, Солон го информира, че Джон Грей иска да се срещне с него при изгрев слънце. Тип Юнг, който предпочита спокоен живот, за да избегне внимание, е разочарован от перспективата да бъде привлечен в дворската политика, въпреки желанията си. Той бавно бе въвлечен в по-голям конфликт със сестра си и страхотния произход на Джейн.